в суматохата и при голямото ни нежелание да видим топката в нашата врата, не видяхме точно кой отбеляза гола. И двамата треньори, Димитър Пенев и Мирче Радолеско, не направиха промени през почивката. Ето още веднъж съставите на двата отбора. България, акция на Стоичков. България: Михайлов, 2 Хубчев, 3 Раков, 4 Киряков, 5 Илиев, 6 Янков, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Пенев, 10 Сираков, 11 Балъков. Румъния на вратата е Лунг, 2 Адриан Попеско, 3 Монтяно, 4 Съндой, 5 Лупеско, 6 Георги Попеско, 7 Лъкатуш, 8 Сабоу, 9 Радочойо, 10 Хаджи, 11 Матеуц. Съдийска бригада от Дания с главен съдия Петър Михелсен. С Николай Колев през първото полувреме ви обръщахме внимание на това, че нашата защита е доста рехава, дава свобода на действие на бързите румънци, бързо комбиниращите румънци. Не бива да се очудваме и на това, че Пенев потърси точно там причините за неудачите на българския отбор през първите 45 минути в атакуващите действия на Николай Илиев и опразване на зоната пред Боби Михайлов. Ако говорим за българския състав, веднага трябва да кажем, че това може би е най-доброто, което може да излезе на терена. Стоичков. Може, разбира се, да се поспори за мястото на Николай Илиев. Още по време на матча с Сан Марино обърнахме вниманието ви върху факта, че Николай Илиев в последната година играе само в националния ни отбор. Хаджи в зоната на лявото крило. Лупешко. Отново Хаджи. Че защитата ни не е добре, се видя от всички, но искам да обърна вниманието ви върху играта в средата на терена, където само усилията на Балуков не са достатъчни. За съжаление, както разбрах преди матча, пристигналия с толкова премеждия Георги Йорданов не можа да шутира Сираков. Георги Йорданов е неразположен и просто не може да го използва в стартовете 11-торка Димитър Пенев. На Матеуц бе отнета топката. Пенев. Не точно, опита се да потърси Стоичков. Хаджи. За мен безспорно Хаджи е играчът номер 1 между 20 и двамата на терена преди почивката. Разбира се, ако изключим отличната игра на Боби Михайлов. Не само с спасената дуспа, изпълнена от Хаджи, но и с останалите си действия. Киряков и засада на Костадинов. Матеуц бе блокиран в последния момент от Янков. Виждате Пенев, който трябва да острие как се връща назад, за да изнася топката. Това, което е работа на халфовете. Златко Янков играе доста дефанзивно. Може би защото има и задача да пази Матеуц.
Раков затрудни Киряков. Лупеско. Радочово бе тръгнал в атака, не получи. Хаджи надясно към Адриан Попешко. Освен усилията на Балъков, струва ми се, че не можем да отличим нищо друго в играта на българския отбор. Стоичков не е този Стоичков, който познаваме. И Наско Сираков, и Любослав Пенец се загубиха. Останал сам срещу вратаря Лунг. Костадинов пропусна най-доброто ни положение през първото полувреме. Матеуц. И отново Матеуц. Ето от нищо как става нещо. Продължава грешките ни в защита. Добре, че Хубчев в последния момент успя да изчисти. Много добре знаят цената на втория гол футболистите на Румъния. Още веднъж ще ви припомня това, за което стана дума в началото. При победа с 2-0 или 2-1 и по-голяма, румънците са тези, които ще се класират за финалите на Европейското първенство в Швеция през следващата година. Ние може и да загубим този матч, но трябва това да стане достойно. Все още българският отбор, според мен, не е разкрил даже една четвърт от своите възможности. Интересно дали Николай Илия ще може да продължи играта. Има записан резервен централен защитник Димитър Младенов. Падна и ентусиазма на зрителите на трибуните на стадион Васил Левски. Това, което достига до вас, е от страна на румънските туристи. Нашата публика млъкна. А може би точно сега трябва да се окуражи българския отбор. Пенев. За втори път Лунки излиза предвидливо. Костадинов получи от Хубчев. Сираков. Забави се от него Хаджи. Янков наляво Киряков. Излезе да се загрява Димитър Младенов. И ето го изравняването. Ето го изравняването. 1-1. В 56-та минута. Още една с повторението. Костадинов и тук. Наско Сираков изравнява 56-та минута. Всеки момент ще бъде извършена и смяната.
Но ето само едно потвърждение на това, което говорихме преди почивката. Малко по-активно влизане в зоната на дясното крило. Центриране, където знаят да търсят места и Наско и Любо Пенев, и резултатът е изравнен. Наско Сираков е 1-1. България-Румъния е 1-1. Това бе 55-я гол от страна на българските нападатели във вратата на румънския отбор. Балъков не можа да я овладее както трябва. В нашата коментаторска кабина е господин Стоян Орманджиев, известен в миналото футболист и рекордьор като треньор по мачове в националния отбор. Ще ви помоля, господин Орманджиев, за една кратка оценка на този матч и въобще да сравните как вие бяхте в Румъния за мача с Швейцария. Да си кажете мнението. Това, което ми направи много силно впечатление, че и двата отбора играят сравнително по-слаби от предишните си матчове. Бях на матча Швейцария-Румъния и тогава бях възхитен от играта на румънския отбор. Швейцарците играха много силно, но те ги превишаваха във всяко отношение и заслужено постигнаха победата. Момент, че тук направиха грешка нашите бранители. Радочоев, хубаво, че Раков изчисти. Смятам, че днес румънският отбор играе под това ниво, което го видях в Букурещ. Също мога да кажа и за нашия състав. Сравнявам го с матча с Италия. Бях възхитен от играта, тъй като имам предвид, че италианският отбор е също голяма класа. Бих казал по-голяма класа и от румънския отбор. Но и той днеска не е на голямо равнище. Общо взето, моето впечатление е, че матча не протича на голямо равнище. Може би причина за това е голямото смущение, което имат румънските състезатели. Пък и нашите не знам. Някои от състезателите... Нещо по-конкретно бихте ли искали да кажете? По-конкретно искам да кажа, че, например, някои от нашите състезатели, като Стоичков, Пенев и първото по време, особено Костадинов, не бяха на висотата, на което за този мач, за който говоря. Аз очаквах повече от тях. 5 минути преди края, 6, бихте ли си позволили да прогнозирате? Ами както върви матча, според мен трябва равенство да се запази. Благодаря ви, дано да се запази. Стоичков, фаулиран от Лунка. Искам да поднеса така моите най-искрени съболезнования към щях да кажа голяма дума за съдията Микелсен, но виждам на повторението, че Стоичков като че ли се спъна след като Лунг беше паднал. Точно 5 минути до края на срещата. Разбира се, ако няма някакво продължение. Стоичков. Сигнал за засада имаше. Монтяно. Матеуц. Радочов далеч от топката фаулира наш състезател. Съдята не видя. Много нервни
минути остават до края. Нервен беше и целият матч на тези приливи и отливи. Лично на мен ми се искаше Стоян Орманджиев да потърси малко по-задълбочено причините за недобрите изяви през първото полувреме на нашите футболисти, най-вече на нападението, за грешките в защита. Киряков получи от Раков. Атакува го Тимофте. Стоичков е свободен. Трябва да получи Йорданов. Много често поглеждам хронометъра си. 2 минути и половина до края. Добър ход на Стоичков и тук трябва да има картон. Да, ето, жълт картон. За Георги Попешко и нашия Раков имаше един жълт картон преди почивката. За такъв важен, оспорван матч, само 2 жълти картона, нещо съвсем нормално. Впрочем, от коректния тон на играта съвсем не можем да се оплачим. Всъщност ние не можем да се оплачем и от целия матч, тъй като много динамични, напрегнати, интересни, емоционални бяха тези 90 минути на националния ни стадион. Лошото е, че при една такава контузия, при едно такова спиране на играта, вече времето става неуправляемо. Единствен съдията е този, който може да реши кога да даде крайния сигнал. Пенев продължава обаче. Йорданов, Пенев. Бълъков сгреши. Сега Тимофте към Домитреско. Не знам какво ще бъде заключителното изречение на Николай, но ако всичко завърши така, както е в момента, аз бих казал само едно. На играта не, на резултата да. Един резултат, който ни оставя с открито лице пред футболна Европа. Направихме това, което можахме, а може би и на това, на което е в състояние сега да направи отбора. Все пак да не забравяме, че тези момчета се събират само 4-5 пъти в годината и то за 2 дни. За по 2 дни. Пенев. Девет минути изминаха. Минути изминаха и сега само Микелсен може да каже кога ще завърши този матч. Йорданов фаулира. Хаджи ще изпълни. Жълт картон за Георги Йорданов за това нарушение преди малко.
Добра ли е тази топка за Стоичков? Смятам добра, много добро продължение към Наско Сираков. Стоичков е наляво, трябва да му подаде, трябва, но още може би той ще владее топката. Изстрел! Намери възможност да шутира засада. 3 души в жълто. Близо 2 минути изминават. Виждаме още един път изстрела на Сираков. Стоичков. Пенев. Балъков. Пенев не стигна до него. Жалко, не стигна. Ето го и последния съдийски сигнал. Не ме интересуват никакви спортно-технически оценки.